Днес сме от първия главен град на Япония, Киото. Сега одем у един темпъл, що е стар много 1300 години, преко 1300 години, 700 година, прилика негде. И има около 10 или вакви направени порти, сега ќе ви покажам. Тия там пред коловите. Преко 10 000 има направено цяла шума и това шума викат света шума. И мърдвени, гледай какви са маленки. Не може да удам по них. Света планина това била тук. А сега тук как ќе одем? Темпели се викат Ишими и Нари, Таиша Шрай и много поставите цървени порти. Викат и ладото порти, а има преко 10 ствари, викат 10 лади порти цървени. Сега може да ми помогне да вдига тук количка. Сега видейте тук, а ние сме с количка и само мърдавени нагоре. Ако се велика планина нагоре, горнишка, ќе ослабеам. Ама има и маленки порти, за това види, насекъде. Насекъде има порти. Тук има една голема. Ние одем да ги найдем тия декс. Те са най-познати. Една до една сите. Ако одем днес цял ден нагоре, по Света планина, ще ослабям 5 кила. Не ли се оди тука? Е, тука убаво. Нема много гожва. Това е добро. О, изморих се. Все са една до една направим тук. Преко половин метър. Много тежко. Цяло какво да купиш? И шеките. Къде ќе носиш? А, да стоя за тебе, како икона. Защо се така направено отзад текстовете? Не ми е ясно. Сега така нема. Ама как аз снимам, вака има текст. Дека? Дек да влезеш. Да, много яко тук. Назите со текстова.
А напред не пише нищо такова водиш. Може му погрешен правец. Не ми е познато. Сега ќе видим кога ќе излеземе горе. На края на тунела. Изми очите малко. Напред така боцки направи. Айде. Добре. Там не. Ай, Брайан. Ком. Полека. Браво. Значи и вие тук са от тия 10 или на всегда има оставено какви направено порти. И маленки, и големи, и огромни, и миниатурни. И да, колко е маленки. Все това е направено тук. Не знам що и значи. Има много. Полека, Брайан. Все това е сопорти тук. Стварно има преко 10 или да можеш. Нон-стоп си около них. Видайте по... Ево, не знам що е свояжето. Дек се, Брайан. И... Айде, ти си крало. Нали си крал? Що си ти си? Брайан ли сте? Викаш ли майка ти? А дека майка ти? Да, айде. И нагоре има. О, дек влезем ние с Брайан, кой знае? Хайде, оди надолу. Тук не се оде. Дойди. Беги. Оди натам. Натам оди. Грешка влеземе ние. Сега одам из една улица. Ще одат всички туристи. И много е позната тук за мача. Само дали ќе најдеме, та има еден познат што се снима. Дали ќе го намереме. Кој? Стар японски град вие, бе. Идете го како изгледа. Тук ова се е на горнишко. Дали ова град е на планина направен, не знам. Се на високо одеш. Деки е две коли сега тук. Айде, брат ми. Тук е интересно. Тук има добри работи. Oh, bah, comment tu peux transpirer?
Индийци е пълно. И германци има много. Не знам защо. Пълно германци. Това е ресторант. Пошъл е ресторант. Ама не работи. До 3 сата бил. Па мърдавени. Все мърдавени ovaj град. Има ли нещо рамно и право? Нема. Тук не се иде с количка. А и много жешко. Има преко 30 степена сигурно. Видейте нагоре какво е. Интересно изгледа. Сега мора да одеме нагоре. Айде, Брайан спи. Ей, дойдеме до taj što snima, što čuka su to, ne znam što čuka. Mača testo prava. Ja go jebra to. 7 minutes, 7 minutes. Хаос тук, хаос. Усред чаршия таксиянта ги пущат. Тук на пато порачуваш, платиш и после одеш от тази страна да си вземеш продукто. 7 minutes, 7 minutes. どうぞ皆さん。ありがとうございます。7 minutes. Ти дойде толкова бързо. 7 minutes. И аз се застанах. Не чеках от края. Тикет. Thank you. Okay. Oh, sorry. Sideで OK? OK。それでは参りましょう。チョコ餅、抹茶餅いただきました。おおきにありがとうございます。発声の違いでお願いいたします。お願いします。よいしょ。はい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 。よいしょ。ありがとうございます。ありがとうございます。はい。インサイドホワイトこれ。ホワイトラインです。はい。インサイドホワイトライン。お、インサイドホワイトライン。アクセル違う。はい。で。Yeah. Maybe we can do first. Yeah, sure. Okay, それではいきます。3、2、1。もちもち。Okay, ありがとうございます。Thank you. Thank you. Thank you guys. Have a good day. Bye bye. Have a nice day. ありがとうございます。いってらっしゃい。 Ciao, ciao. Могаме малко цитошна. Не дееме го, тай снимаваме се. Тай е много познат на TikTok. Я що ни даде тай. Колко коща? 1000 йени? 10 франака нема. Две да. Двете да. Und? Пази колко иде. Що ти кажеш? Добро. Верно? Како тесто да ядеш со вкус. Моето е браво. Моето е с strawberry chocolate. Таа е интернет звезда там. Што чука со тоа. Што го тепа тестото.
This side? Добре. Misliš opet, misliš na čokicu? Има филик. И на САЩ има филик, ама САЩ ще го изде. Има зелено нещо, не знам що. Yes, that's why I can understand easy. Because I could go to the temple and shrines a lot. Само ще стигнаваме. После половин сат вождам со трамвај и со метро. Стигнаваме и до бамбусите. Ова е цела шума тук само од бамбуси. See you later. Okay, bye-bye. And red bag? No, never have in my bag. Okay, then I came along. Тука се од бамбус и огрите ги направили од бамбус. Ако чепкаш бамбус, пишу ти и криминал. Ја се луди човеци. И тука моториле. Ханзаплас, да не го боле. Ai, maldito. Брайан, дојди. Брайан, види? Не, така не смееш, така да правиш много, брат. Само трча, ајде. So after harvested bamboo used for everything. Стой, Брайан, само има Тук на всеки да ги има тия над ветракала колички да те возят. Човек да те влече. Само знаеш сам да тръчеш, имаш Види, па иде един. Дай не е толкова дотеран. 가만히 잘 앉아있네. Мама,